Здравейте, приятели! Ще се опитам в няколко урока нагледно и възможно най-опростено да обясна как се създава сайт и през какви етапи се минава. В този първи урок ще се спра основно на подготовката за инсталирането на динамичен сайт. Върху статичен сайт не искам да се спирам, защото все по-малко се ползват и скоро ще бъдат в историята. Като начало няколко разяснения относно домейн, субдомейн и хостинг. Домейн, това е името на вашия сайт. Както виждате тук, Google се явява домейнът. BG е разширението. То може да е BG, com, net, info, biz, org, tv и така нататък. Всеки един сериозен сайт би трябвало да си има собствено домейн име, което ще му позволи в последствие да има собствен мейл с това разширение и съответно би трябвало да се хоства някъде. Хоства означава да бъде подслонен някъде, обикновено да има достъп 24 часа в денонощието към интернет. Ние предлагаме хостинг услуги и домейни, но това е ваш избор, така че не искам да правя агитация в този момент. Това е за домейните. Има и безплатни решения за домейни за хостинг, но те обикновено се явяват субдомейни на вече създаден домейн. Има доста информация написана. Който иска може да провери, включително и на нашия сайт е обяснено. Ние ще се спреме върху създаването на сайт с собствен домейн и хостинг. Това е според мен като начало за домейна. Ако сте закупили хостинг услуга и домейн, горе-долу така изглежда входа в контролния панел. Това е входа на нашия контролен панел. Аз съм задал един демо клиент. Това е контролния панел на хостинга. Ние ползваме Cloxo. Възможно е да се ползва и cPanel. Той е доста известен и горе-долу изглежда по почти същия начин. Първото, което трябва да направите за създаването, подготовката по-скоро на сайта, за създаване на сайта е да се добави база данни. Там се съхранява динамичната информация във вашия сайт. Необходимо е да се добави. Системата автоматично добавя база данни, но ние ще си добавим нова, за да ви стане ясно как стават нещата. Задължително е да се добави парола, която ще ползваме в последствие. Потвърждаваме паролата. С това ние създадохме база данни, която вашата система, динамична система, ще ползва. Следващия етап е избора на CMS система за контрол на съдържанието. По принцип аз съм се спрял да ви покажа Joomla. Най-лесно може да я намерите. Пишете Joomla в търсенето на Google и намирате сайта на Joomla. Ето резултатите. Влизате в сайта и си избирате. Препоръчвам ви 1.5. Това е стабилната версия, която е много тествана със сигурност. Сваляте си пълния пакет zip, след което го разархивирате в удобна за вас директория. По принцип в хостинг панела има възможност за закачване на сайтовете на Joomla, но аз бих ви съветвал за по-добър контрол и за по-добро
по-добра визия, бих казал, на нещата, да използвате външен FTP клиент. Аз лично ползвам FileZilla, безплатен FTP клиент. Пишете по същия начин FileZilla, отивате на сайта и изтегляте последната версия на FileZilla клиент. Аз съм изтеглил, инсталирал, инсталацията е интуитивна, не искам да се спирам на нея, безмислено е. Има я вече инсталирана. По-важното е добавянето на клиент в FileZilla. Отивате горе в ляво в сайт менеджера и добавяте нов сайт. Добавянето на нов сайт трябва да му дадем име демо. Хоста се явява вашия домен, който в моя случай е един от домените, които ползвам, hhinkin.bg, FTP трансфер протокол. Login type е нормален, задава се юзернейма, който в нашия случай е демо, паролата, след което даваме Connect. И вече сме вътре в хостинг панела. Имаме достъп до файловата система. Влизате в Public HTML и тук трябва да трансферирате файловете на Joomla, тези, които преди малко свалихме. Чрез drag and drop ги прехвърляте в Public HTML. След което изчакваме файловете да се прехвърват. В интерес на истината Joomla като размер е малка, около 7 мегабайта, но като файлове е доста голяма, като брой файлове, така че ще отнеме някакво време да се прехвърват. Нека да проверим докъде са стигнали нещата с прехвърлянето. Системата е прехвърлена. С това първия ни урок по подготовка на сайта е приключил. В заключение да ви пожелая здраве и късмет!